Добър вечер. Гледате новините на канал 3 в петък. 1 май. Аз съм Яна Мойсеева. Започваме с акцентите. Щабът разхлабва мерките. Отпадна задължителното носене на маски на открито. От неделя са позволени и разходките в паркове и планини. Отново опашки на изходите на София. Над 40 000 автомобила са напуснали столицата. Земетресение с магнитуд 4,4 по Рихтер беше регистрирано в Пловдив. Без маски на открито от днес. Задължителното носене на предпазните средства беше отменено с заповед на здравния министър Кирил Ананиев. А от 3 май достъпът до планини и природни паркове вече ще е свободен, но при спазването на определени правила. Какви? Ще разберем сега от Милена Янинска. Здравей! Добър вечер, Яна. Добър вечер, уважаеми зрители. Махаме маските. На открито вече имаме възможност да се разхождаме без тези предпазни средства. В търговски обекти, магазини, аптеки и други закрити помещения и обществени места обаче задължителният им характер остава. Като към задължителния характер на маските на закрито трябва да добавим и момента, в който трябва да ги ползваме навън, когато сме принудени да осъществяваме близък контакт с други хора. Тогава отново трябва да използваме предпазни средства, дори те да не са маски, шал или блуза, с които да прикриваме устата и носа си. Искам да ви припомня, че именно маските станаха ябълки на раздора в нашето общество преди около месец и след въвеждане на заповедта за задължителното им предназначение, тя мигновено беше отменена заради масовото неодобрение. Седмица преди Великден обаче маските отново станаха задължителни и така до днес, когато вече имаме възможност да се разхождаме и без тях. Повече за разхлабване на мерките вижте в следващото видео. От оперативния щаб съобщиха, че премахването на мярката се обмисля от няколко дни. Защото ако кажеш в мрака на февруари месец и март месец, махайте маските, за да ни обичате, е груба грешка. Но чакахме да се стопли времето, да започне слънцето да трепе вируса навънка. Вървим към плато на този пик. Виждате, че има устойчивост в обявяваните нови случаи, въпреки че много активно търсим и много стратегически тестваме. Оперативният щаб обмисля да премахне поетапно и част от останалите противоепидемични мерки. От Българския лекарски съюз настояха всяка премахната мярка да бъде ангажирана с конкретни срокове. Трябва така или иначе да свикнем да живеем с наличието на тая инфекция в обществото. По простата причина, че тя няма да изчезне, все едно никога не е била. Но все пак трябва да се упоменат точни дати, кои точно мерки, кога ще бъдат, айде да кажем, ослабени, намалени, защото дълго време не може да се плува под вода. Тренировки, дори за групови спортове, но в определени условия и отстояния. Това са неща, които много активно се говорят, но както вчера заявих, те ще бъдат обобщени и обявени като дати за отпускане от правителството. Като друга стъпка от Българския лекарски съюз призовават за оценка на ефективността на наложените до момента мерки. И на свой ред ги определиха като работещи. Факт е, че България отчита такива добри резултати, мерките са абсолютно адекватни. Зависи много и от обществото. Колкото по-добре то се справи с този проблем, толкова по-рано ще бъдат разслабени мерките. За съжаление не може да се предвиди в пълен обем какъв може да бъде резултатът. Всички държави в света в момента с отпускане на мерките изповядват метода на опита и грешките. Специалистите отправиха апел към всички, които заемат отговорни длъжности да не политизират кризата, а да обединят усилия за намирането на изход от нея. Сбъдна се и другата ни много голяма надежда. Планините и парковете се отварят за разходка. В момента се намирам в Княжево, непосредствено преди входа за планина Витоша. Имаме изключително приятни наблюдения за начина, по който хората спазват епидемичните мерки, които бяха въведени преди няколко седмици. Действително, след забраната за посещението на природен парк Витоша, тук нямаше не просто струпване на хора, нямаше изобщо никакви разхождащи се.
Иначе екипите на Столична община и Общинска полиция ще организират движението и паркирането на автомобили от Драгалевци до Морените и от Бояна до Златните мостове, Ветровала и Офелиите. Това ще стане от понеделник, когато според по заповедта на министъра на здравеопазването Кирил Ананиев, всички кметове на райони и областни управители трябва да въведат организация и ред за използване на националните, природните паркове, планините и други населени места и други места, които са извън населените места, но могат да бъдат годни за разходка и отдих. Организацията и реда обаче изключват използването на градски транспорт, лифтове, посещения на хижи и други туристически обекти. Отново се връщаме в Витоша, защото тук уредбата е сравнително ясна. Между 11 и 14 часа пътищата за автомобили ще се затварят. На паркинга на хижа Алеко ще се допускат автомобили с трудно подвижни граждани и с инвалидни колички. За да се избегне струпването на много хора, автобусният транспорт към момента е спрян. С подобряване на епидемичната обстановка в страната обаче и той ще бъде отново пуснат. За да не стават излишни инциденти, разминавания, загубвания в планината, от Столична община апелират хората, които не познават Витоша, да се движат само по маркираните екопатеки. В неделя ще се премахнат лентите в големите паркове, но гражданите трябва да продължат да спазват ограниченията, както и еднопосочното движение. И отново да ви припомня, че отварянето на планините и парковете стана малко след отварянето на градските паркове за разходка. Това е една от обещаните мерки, които поетапно щаба обеща, че ще разхлабват. Затова днес ние посетихме Южния парк. Искахме да разберем и отношението на гражданите както за махането на маските, така и за отварянето на планините и природните паркове. Дали приветстват или се притесняват от тези мерки, вижте в следващото видео. Задължителното носене на маски и други предпазни средства на открити обществени места отпада. В това число влизат парковете, улиците и автобусните спирки. Наистина ли? Вие сте ги носили само защото е задължително? Да, именно, да. Ма махайте ги, искам да ви видя тогава как ги махате. Махайте маските, деца. Да, по-сигурно е така. С маската е по-сигурно. Но вече смятам, че е въпрос на лична отговорност. Ако знам, че на метър-два от мен няма човек, да мога за секунда да подишам спокойно. Поне в парка. В сила остава забраната за сядането на пейки, както и за използването на детските съоръжения и спортните съоръжения в парковете. От понеделник кметовете на райони ще създадат организация за отваряне на малките паркове, както и на градските градини. Все пак при необходимост от контакт с други лица, маските или друго средство, покриващо носа и устата, остават задължителни. Запазва се изискването за социална дистанция от 2 метра и половина. Това е една от мерките, които ще бъдат приложени след отварянето на планините и природните паркове. Така или иначе, като сте навънка, е сравнително ниско вероятно е да попадне при вас вируса в формата му, в която е. А пък и той не мисля, че особено на слънчеви лъчи и на средата, която е навънка, не е благоприятна за живота му. Пълваме веднага и сега след малко. Към Витоша? Да. А това не е шега? Ами добре. Не е шега. Ама много не се ходя на Витоша. Много. Ами мисля, че е прекалено рано да се разхлабят мерките. Хижите на Витоша обаче остават затворени. Забранява се сядането на пейки и в беседки, както и събирането на компании. Правенето на пикник е допустимо само за членовете на едно семейство. С огромно задоволство припомням, че от днес сваляме маските на открито, а от понеделник започват разходките в планини и посещението на природни паркове. Яна, към теб. Наистина хубави новини от Милена Янинска. Благодарим ти. Силно земетресение обаче разлюля Пловдив. Трус магнитуд 4,4 по Рихтер беше регистриран минути след 14 часа. Към момента няма данни за пострадали хора и за материални щети. С още подробности от Сейзмологичния институт към БАН. Включваме Никол Кючукова. Здравей! Здравейте! Трусът е регистриран около 14 часа днес. Мощността на земетресението е била усетена най-много на високите етажи в Пловдив, но и частично в София. Повече за труса ще ни разкаже сега Петя Трифонова, която е заместник директор на Института по геофизика, геодезия и география към БАН. Здравейте!
Какво е регистрирала вашата система? Земетресението, което изплаши днес много хора в България, е регистрирано точно в 14 часа и 1 минута. Епицентъра е близо до град Пловдив, на 5 км от град Раковски. Магнитуда е 4,5. Дълбоко ли е било земетресението? Колко е продължило? Вече след като са анализирани всички записи от сейзмологичната мрежа на страната, беше установено, че земетресението е с дълбочина 17 км, което обяснява и факта, че то е усетено на много голяма част от територията на страната. Има ли вторични трусове? Вторични трусове, да, има. До момента има 7 такива вторични труса с максимален магнитуд 2,4. Тук до мен може да видите записа на земетресението от няколко от нашите станции. Продължителността му е била около 40-50 секунди, която ние сме записали, а иначе усещането е било не повече от 15-20, в зависимост от това, в коя зона са се намирали хората. Добре, много ви благодаря. Още за самия трус вижте във видеото. Днес около 14 часа в Пловдив имаше силен трус. Мощността на земетресението беше усетена най-силно на високите етажи. Много хора излязоха на улицата изплашени. Бях пред компютъра и много силно дръсна. Изведнъж не видях, че абажура се люлее, люлеещия стол също се мяткаше. И стреснах се, да, много се стреснах. Много силно залюля, лампоти ето така нагоре-надолу и плашихме се много и слезнахме долу. Усетихме един силен шум, след което блока се разклати. Малкият се притесни, но всичко беше сякаш забързо. Земетресението е усетено и в Димитровград, както и на места в София. Според сейзмологичния институт на БАН, дълбочината на труса е била 2,7 км. Епицентърът е на 13 км североисточно от Пловдив и на 138 км източно от София. Сигнали за големи материални щети и жертви няма. Както вече чухте тук от института, няма за какво да се притесняваме. Към теб, Яна. Информация на Никол Кичукова. Благодарим ти. Още две жертви на COVID-19 у нас. В Пловдив почина 64-годишен мъж, страдал от хронична белодробна болест и прекарал инсулт. Друг мъж на 65 години с онкологично заболяване е изгубил битката с коронавируса в Сливенската болница. Заразените у нас са общо 1555 души. В същото време състоянието на двама пациенти се подобрява след преливане на кръвна плазма. Продължава тестването на метода за преливане на кръвна плазма като възможен начин за лечение на COVID-19. За целта се използва материал от вече излекуван пациент, който е изградил достатъчно антитела срещу коронавируса. Министерството отпусна помещение и всичко необходимо, за да тръгне този процес в Националния център по трансфузионна хематология, като идеята е там да натрупаме макар и малък запас от замразена кръвна плазма от всички кръвни групи. И двамата, които претърпяха тази манипулация, са в по-добро общо състояние към тази сутрин. Няма температура. Прокуратурата се самосезира заради избягалия пациент с COVID-19 от Врачанската болница. 88-годишният мъж е излязъл незабелязано в четвъртък вечерта. Полицаи го откриват на близка бензиностанция и го връщат в отделението. Смята се, че пациентът не е имал контакти с други хора. През изминалата нощ районът около лечебното заведение е щателно дезинфекциран. Пенсионерът е един от заразените обитатели на дома за стари хора в село Гара Орешец. Разбирате, че при тежка деменция някаква кой знае каква информация от човека не може да се получи. Поне по данни на хората, които са били там, става въпрос за 15-20 минутно излизане от това, така че не крие някакви рискове. Оперативният щаб постепенно промени и стратегията за борба с инфекцията. Най-новите проучвания препоръчват не масово, а стратегическо тестване на населението. Търсим активно инфекция в най-рисковите звена, знаете, и болница, и типове, семейен тип общежития, домове за възрастни хора, домове за хора с увреждания. От вчера масово в цялата страна тестуваме работещите в този тип заведения, които са над 1500-2000 души. След като приключи изследването на всички работещи в институции за социални услуги, на тестове за коронавирус ще бъдат подложени и всички над 15 000 деца и възрастни, настанени в тези домове. Пенсионер на 69 години с придружаващи заболявания се излекува от коронавирус.
Той е бил хоспитализиран в частна болница в София през последните 3 седмици. За пътя от заболяването до пълното възстановяване, разказва Запрян Запрянов. Никола Петков е на хемодиализа всяка седмица. Медиците предполагат, че той е бил контактен на заразен шофьор на линейка. Освен от бъбречна, Никола страда и от тежка сърдечна недостатъчност, придружена с постоянна аритмия. Комбинацията от тези заболявания и коронавируса го поставят в живото застрашаваща ситуация. Вярвах на екипа, че като това самата организация те караше да мислиш за това, че след като е помислено за толкова неща, значи ще се случи излекуването. Ще се случи. Колегата ми предаде, че точно Никола се влушава много сериозно. Започва да има температура, снимката му е с двустранна тежка пневмония. И честно казано, когато застъпи моя екип, ние бяхме най-притеснени за Никола. В началото на лечението му лекарите се въздържат от прогнози. Притесненията им са свързани с това, че при неговия случай е можело да се стигне до механична вентилация. Това е снимката, с която той беше изписан, а ето това е снимката най-тежката му, когато разви пневмонията. Аз трябва да ви кажа, че просто не разбрах как мина самата болест в болницата. И в един момент Никола започна да се стабилизира, започна да му спада температурата. Той беше и с дихателна недостатъчност, започна да намалява кислородните нужди. Лечението на Никола е стандартно за всички заразени с коронавирус. Използваме хидроксихлоруквин и азитромицин, така както ни е препоръчан и тук от щаба, така както се използва и във Франция, и други протоколи го препоръчват. Никола призовава никой да не подценява заразата, но е уверен, че всеки може да разчита на българските медици на първа линия. При нас протича едно нормално лечение, т.е. съвсем индивидуално. През цялото време 6 часа е една смяна. През тези 6 часа ние не излизаме, не ходим до туалетна, не пием, не ядем нищо. Въпреки двете последователни отрицателни проби за наличие на коронавирус, Никола остава под домашна карантина, а състоянието му ще продължи да се следи изкъсо от лекарите още няколко седмици. Видинската болница продължава да работи при недостиг на медицински специалисти. Близо 10% от персонала в лечебното заведение дадоха положителна проба за коронавирус, като по-голямата част от тях работят извън инфекциозното отделение. 38 медици от болницата във Видин дадоха положителни проби за коронавирус, което води до липса на персонал в лечебното заведение. Пенсионерка съм и работя. Половината хирургия. Половината сме пенсионери, половината са младите. Днес Николина е в болницата не като медик, а като пациент. Като пенсионер първата майто, че се разболяхме и ние. Ние сме хора. Сега идвам като пациент да се снимам, защото имам суха кашлица, а и съм диабетичка. Липсата на персонал провокира здравният министър Кирил Ананиев да отправи апел към всички регионални здравни инспекции в страната да изпратят медици за Видин, търсят се и доброволци. Засилен трафик на изходите на София. Само за 24 часа над 40 000 автомобила са напуснали столицата. Върнатите коли са над 4 000. Пътната полиция призовава гражданите да ограничат пътуванията си в празничните дни с цел спазване на противоепидемичните мерки. Въпреки предупреждението обаче, магистралите отново са натоварени. Трафика се позасилва. През вчерашния ден някъде между 16 и 18, 18 и 30 беше може би пика на излизането на автомобилите по всички магистрали. 5 мотора вчера засечени от нашите екипи, които 2 са без свидетелство за управление. Тоест нямат категория, те имат по-малка категория. Другите са привикани при нас, ще бъдат проверени за техническото им състояние. Полицаите на контролно-пропускателните пунктове връщат шофьорите, декларирали причини, които не отговарят на заповедите на министъра на здравеопазването Кирил Ананиев. Впрочем, всеки втори е посочил, че за трите почивни дни му се налага да пътува по работа. Имаме и неподчинение, които уж не разбрали нашите разпоредби. Хора, които не попълват декларации, сърдат се, търсят в нас причината. Една от дамите, която се представи за управител, нямаше нищо, нито печат, нито телефон на управителя. Момчетата изискват тези неща. Озвани ме.
Не се допуска преминаването на хора, които са тръгнали на почивка. Въжат обаче основания като постоянен и настоящ адрес и грижа за възрастен роднина. Мисля, че не е необходима декларация. Имаме, носим по принцип, но както бихме минали, според мен. За първ път ми се случва. По работа. Много хора се пътуват за празника. Еми ето виж, чакаме тук по 2-3 часа. Какво ще одобрявам? Идвам си от работа. Абе, много сбъркана работа. И защо? И ти оттам не дават нас тук, бутат там ги отдолу. Тук стават други колони, какво да ви кажа? По работа, разбира се. Мислях да ходя в мола, обаче той не работи, така че по работа. Пълна щуротия, пълна глупостта. За мене. Зърна бележка за место работа трябва да имате. Да, с печатък. Където. Да? Ими не е в мене. Съжалявам. А защо не е в нас? На КПП-тата полицаите проверяват и за алкохол, като непрекъснато се отклоняват автомобили според преценката на органите на реда. Засилен трафик и на граничен пункт Дунав мост в посока Румъния. Около 7 км е опашката от тежкотоварни камиони. Стотици тирове изчакват подредени на пътя Видин Калафат, за да пресекат границата със северната ни съседка и да продължат курсовете си към различни точки на Европа. Ми до тук 3 часа. Никой не знае каква е причината. И има още около 3 часа до пресичане на границата. Колко е дълга опашката, знаете ли? Еми някъде около 6-7 км до пресичане на границата. А обичайно ли е да има такова голямо изчакване или отскоро е така? Ми откакто и тази пандемия, всеки курс е така. На отиване, на връщане по 6-7, 16 часа. Над 1 милион са вече оздравелите от COVID-19 в света, показват данните на Американския университет Джонс Хопкинс. Не е ясно обаче колко са излекуваните, които не са били тествани, както и каква точно е смъртността при новия коронавирус. На фона на това американският президент отново изрази увереност, че вирусът е изкуствено създаден, но отказа да сподели с какви доказателства разполага за твърденията си. Американското разузнаване обяви, че няма данни коронавирусът да е изкуствено създаден и генетично модифициран. В писмено изявление Националната разузнавателна служба информира, че била разследвана възможността COVID-19 да идва от лаборатория в Ухан, но по-вероятно е той да се е прехвърлил от животни на хора по естествен път. Президентът Доналд Тръмп обаче е убеден в обратното и заяви, че разполага с доказателства за това, които обаче отказа да сподели. Да. Виждал съм доказателства. Не, не ми е позволено да ви кажа повече. От Уханския институт по вирусология отричат твърденията, а повечето експерти все още са на мнение, че COVID-19 произхожда от пазар в китайския град Ухан, продаващ диви животни за храна. През последните седмици критиките на Тръмп към Китай се засилиха. Преди дни той заяви, че може да изиска Пекин да плати на Вашингтон репарации заради последствията от заразата. А днес коментира възможността да наложи допълнителни мита на азиатската страна, с която води търговска война вече година и половина. В Съединените щати продължава да нараства броят на новозаразените, а починалите за ден все още са в рамките на хиляди. Въпреки това редица щати вече разхлабват мерките. В други, в които това не се случва, продължават протестите с призив за отпадане на строгите ограничения. Междувременно стана ясно, че над 1 милион вече са оздравелите от COVID-19 в света. Не е ясно обаче колко са излекуваните, които не са били тествани, както и каква точно е смъртността. Според прогнози на медицинското списание The Lancet, коронавирусът е с по-висока смъртност от традиционния грип и с по-ниска от SARS. Ситуацията с тестването в различните държави обаче е крайно различна, поради което изводи могат да се правят само от съотношението между починалите и потвърдените инфекции, посочват още учените. В новините до края остава да видите. Парното и топлата вода поевтиняват средно с 4%. В Деня на труда държавата запазва над 130 000 работни места с мярката 60/40. От днес природният газ поевтинява с над 11%. В резултат на това пада и цената на топлоенергията с близо 4%. Това реши Комисията за енергийно и водно регулиране на закрито заседание.
С новите цени на топлинната енергия за месец май, усредненото намаление за страната от 31 март насам е почти 25%. Най-много в София намалението на цената спрямо тази през месец март е с 30% и 26%. В по-малка степен, но все в този диапазон се променят и цените на останалите топлофикации. В топлофикация Враца намалението е с 25% и 73%. Топлофикация Велико Търново 20% и 500%. Поевтиняването на газа се дължи на нова ценообразуваща формула между обществения доставчик Булгаргаз и Газпром Експорт. Срив в цените се отчита и на международните пазари, което дава отражение на вътрешната търговия на синьо гориво в редица точки от света. С промените се предлага въвеждането на годишна прогнозна цена на природния газ за топлофикациите, които работят с основен енергоносител природен газ. Това се прави, за да може да се избегнат евентуални силни колебания, които настъпват в рамките на едногодишния период в цената на природния газ, респективно да не бъде това отчетено с ежемесечни колебания в цената на потребяваната топлинна енергия. Докато това стане факт обаче, не е изключено цената на синьото гориво у нас да падне до още по-ниски стойности през юни. Президентът Румен Радев поздрави българите по случай Международния ден на труда, като акцентира, че за първи път посрещаме 1 май в условията на извънредно положение. Държавният глава отбеляза, че коронавирусът е парализирал много икономически дейности и е образувал опашки пред бюрата по труда. И не пропусна отново да критикува властта за контрола и публичността на разходите. Според Радев, липсата на убедителна подкрепа за пострадалите срива доверието в държавността. 130 000 работни места ще бъдат запазени с мярката 60 на 40. От Социалното министерство обявиха, че над 25 000 служители са получили близо 8 милиона лева. Синдикатите поискаха след Гергьовден да се пристъпи към още мерки в помощ на хората, загубили работата си или на родителите, изчерпали отпуските си по време на извънредното положение. Още подробности ще научим сега от Ива Милорадова от студиото. Здравей! Здравей! От средствата, които вече са заявени от фирми, кандидатствали по мярката 60 на 40, 8 милиона лева вече са придвижени през НОИ и са стигнали до 25 000 служители, които иначе биха били застрашени да загубят работата си. Иначе цялата мярка вече обхваща 9030 работодатели и техните над 131 000 служители. Кои са кандидатствалите за подпомагането досега? Над 12 на 100 са ресторанти и заведения за бързо хранене, над 9% питейни заведения и още близо 9 на 100 хотели и места за настаняване. От възползвалите се от помощта 60 на 40, още 8% са търговците на дребно на нехранителни стоки, а 3 на 100 – туроператори, фирми със спортна дейност и транспортни дружества. А за времето на извънредното положение до тук, след пика на безработни в последните дни, нещата са по-спокойни. Така на 30 април, например, регистриралите се нови безработни са били 1637, а наетите на работа същия ден 1007. От 13 март до 30 април безработните са скочили на 91 000, а нова работа са започнали над 19 000. И както вече споменахме, синдикатите поискаха след Гергьовден да се пристъпи към още мерки в помощ на хората, загубили работата си и на родителите, изчерпали отпуските си по време на извънредното положение. Вижте. Михаил е родител на две деца, а от няколко седмици работник в принудителна неплатена отпуска. Решение на сложната ситуация тя вижда в бързото връщане на работа и още държавни мерки. Собствениците на фирмата, в която работя, е невъзможно да ни изплащат заплатите. Имам доста познати, които останаха от дома в следствие от ситуацията. Една част от тях имаха щастието да са на борсата, друго обаче са просто уволнени. Най-вероятно всеки един трудещ се си пожелава това положение да... просто да приключи, защото за всеки един от нас е адски тежко. И безработицата, и социалната изолация, и всичко останало. На този фон 130 000 работни места се запазват в 9 000 фирми, които вече са получили средствата по мярка 60 на 40. 48% от предприятията са в сферите ресторантьорство, хотелиерство, търговия с нехранителни стоки и транспорт. От КНСБ обаче искат и още мерки за хората, засегнати от COVID-19.
Ние искаме платен целеви отпуск от тези за родителите, които изпадат в невъзможност да си гледат децата в проста причина, че системата не работи. Тоест, за времето, за което имаме извареност, имам право тези 20 дена платен целеви отпуск да ги ползвам и да ги плати не работодателя, защото той няма да ги извади, да ги плати държавата. Тези, които са се осигурявали надлежно и са работили на светло, всъщност са работили на минимални доходи, найми има шивачки, хора с по-ниско образование, които получаваха и получават близки до минималната заплата своите доходи. Те в момента имат право на 9 лева на ден обезщетение за безработица, което прави 190 лева на месец. Затова казваме, час по-скоро да бъде коригиран 9 на 17 лева на ден или 366 лева на месец, колкото е 60% от минималната заплата в момента. 94 милиона са нужни. Ни казваме, че са малко пари. От фонд безработица. Конфедерацията започва и кампания в помощ на свои членове, заразени с коронавирус. Набраните от синдикалните организации средства до момента са 10 000 лева. С 150 лева ще бъдат подпомогнати болни от вируса, а по 500 лева ще получат и лекари, заразени с COVID-19. А в деня, в който отбелязваме празника на трудещите се, в разгара на пандемията от COVID-19 обаче, едно момиче дарява своя опит и съвети за това как да бъдем забелязани от бъдещия си работодател и да се представим в най-добрата светлина. Репортаж на Десислава Пейчева. Здравейте! Цветелина Панчева е опитен специалист в сферата на човешките ресурси, а работата си с подбора на печелившите качества сред работещите и успешните тактики за добро представяне пред работодателите развива повече от 10 години. Във времена на социална изолация и икономически колапс предприема едно по-необичайно дарение и помага с това, в което е най-добра – съвети и практики към бързото намиране на нова работа. Мислейки как аз мога да допринеса към обществото, каква социална отговорност мога да поема и каква стойност мога да дам на хората, всъщност се роди и тази идея, а именно да дам безплатни консултации на хората, които имат нужда в момента подготвят своето CV, да се опитат да се преквалифицират и да потърсят начин да се представят по-добре като цяло пред бъдещи работодатели. За целта създава собствена Facebook страница Търся работа, където всеки ден споделя своите съвети към бъдещите служители. От подбора на обяви, за които да кандидатстваме, до собственото си представяне. Оставайки без работа, имаме шанса да помислим в какво сме добри, да рестартирате вашия софтуер и да получите по-добрата версия. Истината е, че за някои хора в момента ще бъде в пъти по-лесно да намерят нова работа. За целта обаче трябва да следваме някои правила, най-важното от които е индивидуалният подход към отделната фирма, за която кандидатстваме. Не може да използвате едно и също CV за всички видове обяви. Вие имате букет и набор голям от умения, които сте придобили през годините. Възползвайте се от тях. Изберете тези да напишете и да представите, които са релевантни, които отговарят на изискванията. Така ще имате наистина доста по-голям шанс пред всички останали. Второ правило – разберете точно какво се иска от вас и кратко, но конкретно. Опишете на кои от изискванията може да отговорите. Ние търсим хора, които да бъдат завладяни от това нещо. Хора, които да искат да го правят. И някой ще каже, ама аз не искам да говоря по телефона цял живот. Да. Но има хора, за които това е удоволствие. Има хора, които са супер добри в това нещо и те го презентират по най-добрия начин. Не на последно място, за да презентирате себе си по най-добрия начин, заявете категорично, че работата, за която кандидатствате, е точно тази, която искате да работите. И че точно тези работодатели търсите. Тогава ще се окаже, че те от своя страна отдавна търсят точно вас. А около Гергьовден предстои отново да заседава съвета за тристранно сътрудничество. Именно там синдикатите ще поискат още мерки в защита на работещите и ще търсят подкрепата за това на държавата и на бизнеса. Ще има ли нови форми на подпомагане, предстои да разберем и ние. Яна. Информация на Ива Милорадова, благодарим ти. През 2024 година ще се пътува по автомагистрала Хемус от София до Варна. Такъв срок дава заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Той пояснява, че ако няма обжалвания, строежът може да е готов дори няколко месеца по-рано. Първият участък на автомагистралата е завършен, продължава работата по 3 и 10. Има подсигурено финансиране. Не така стоят обаче нещата за най-дългия тунел у нас, този под Шипка, за който все още се търсят пари.
За магистрала Струма пък сроковете са до 2026 година. По думи на Нанков, магистралата може да бъде завършена с национално финансиране. Южната дъга на околовръстното ще бъде пусната изцяло в средата на 2021 година през месец август. 5806 българи участваха в пробно онлайн преброяване на населението. Електронното регистриране на гражданите стартира на 20 април и приключи в полунощ срещу 1 май. За 11 дни, в които информационната система беше отворена, са се регистрирали 3086 жени и 2720 мъже. От Националния статистически институт съобщиха, че най-активни са били хората между 30 и 49 години. Очаквано най-много преброили се има в големите градове – София, Варна и Пловдив. Националният статистически институт ще анализира всички данни и препоръки. По този начин ще бъде усъвършенствана информационната система за предстоящото преброяване на населението, което ще се проведе през януари 2021 година. Това беше всичко по-важно от днес. Останете със спорта с Цвети Гагарова. Приятна вечер от мен!